Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Поглед TV, аз имам честа да приветствам в нашото студио професор Нако Стефанов, японист и експерт по източно-азиатските въпроси. Здравейте, професоре! Здравейте на вас и на вашите зрители! Професор Стефанов, да започнем с това, че проведоха се две ключови мероприятия от световна величина. Едно това е, разбира се, срещата на G20, 20-те най-големи икономики на света, а другото, по-малко известно в България, е срещата АТИС, формата АТИС, Азиатско-Тихоокеанското икономическо сътрудничество. Да. Каква е връзката между тези две срещи и какво е значението, какво се случи на тях толкова, че всички сериозни анализатори по света не могат да спрат да ги коментират и казват, че са били наистина ключови и знамените знакови? Да, несъмнено, и двете срещи бяха ключови и знаменателни. И първо да кажем даже за самите формати на тези срещи. Знаете, че G20, фактически това е един формат, подсказан, между впрочем, от G7. И то не от кой да е, а фактически огромна е ролята на министър-председателя на Австралия по това време, който на практика говори, че това е фактически британска подсказка. Тоест Великобритания фактически гледа напред, вижда, че G7 не са вече достатъчно представителни и предлага G20. С цел инициативата да пак да се остане в G7, но определено тази инициатива беше изгубена в G7, тъй като там знаете, че в G20 влизат и много страни, деца казва, освен Русия и Китай, в G20 влизат и страни от така, Индия, да кажем, нали, други страни, които са големи страни, нали, от така наречения трети свят, както ги наричахме доскоро, нали, тези страни. Така че там вече също се получи баланс. Знаете даже, че Джо Байден беше казал така, че той имаше предложение да бъде предложено Русия да бъде изключена от G20, но както той самия призна, това няма да се получи, защото има доста участници, които няма да съгласат с това нещо. Фактически АТИС е подобен формат, макар и не толкова формализиран. Имайте прича, АТИС е много по-малко формализирано от G20. Това е Азиатско-Тихоокеанско икономическо сътрудничество, в което влизат повече страни, отколкото в G20, но там липсват европейските страни. И липсва Европейския съюз, липсват въобще европейските страни. Фактически там са именно страни от така наречената Азиатско-Тихоокеански регион, макар че в него вече се влиза и Индо-Тихоокеанският регион, както вече, нали, американци така го наричат, Индо-Тихоокеански регион. И фактически АТИС представлява пак тези големи страни, такива каквито са, да кажем, Щатите, Китай, Русия, Индия също влиза, Япония и така нататък и така нататък. И до голяма степен тези срещи бяха една след друга. Значи, миналата седмица, във вторник и сряда беше G20, четвъртъка и петъка фактически беше АТИС. И срещите от G20, особено една ключова среща, каквато се проведе, това беше между Си Цзинпин и Джо Байден, а тя се проведе в понеделник, още преди да започне срещата G20, тази среща с нейните резултати оказа решаващо въздействие и върху АТИС. Или върху АПЕК, както го наричат. Asia Pacific Economic Cooperation, нали, на английски. И това е интересно, че и двете срещи, и АТИС, и G20, като инициатива са предложени пак от кого? Предложени са пак от австралийците, което означава, че пак за тях са дойдат британците. Тоест, в случая, да кажем, тук имаме вече една много съществена роля, която макар без открито да се вижда, да речеме, играе Великобритания. Това, което знаете, че след като излезе от Европейския съюз, тя открито го обяви за Global Britain, и започна да се говори за англобализация. И ние виждаме вече как тя почва все по-активна роля да играе, даже в региони далече, да чека от британските морета, както се казва. Например, AUKUS, знаете, където беше създадена Австралия, United Kingdom, т.е. Обединеното кралство Великобритания, и US, нали, един нов формат, който също има за цел, подобно на КОАД, да възпира фактически Китай, преди всичко. Преди всичко Китай. Както КОАД, само че в КОАД са вече там, в това четиристранно споразумение, така да се каже, влизат Щатите, влиза пак Австралия, Япония и Индия. Тоест тук в AUKUS няма Индия, но в АТИС несъмнено присъства Индия. Сега, нека тук да кажем първо, защо беше тази среща между Си Цзинпин и фактически Джо Байден, как завърши, каква беше тази среща и от тук да видим връзката с АТИС.
И защо Атис така завърши така миролюбиво, дружелюбно и така нататък. Всичко започна, деца казва, от G20, тази среща между Джо Байден. Но за да говорим за тази среща на Джо Байден и Си Цзинпин и да видим резултатите от тази среща и защо първо беше проведена, ние трябва да кажем един много важен момент, който е свързан с истинската сила на щатите. Силата на щатите, тя несъмнено и в нейната военна мощ, тя е заедно с Русия имат, Русия има малко повече ядрени бойни глави, щатите имат малко по-малко, но те имат повече носители, да кажем, такива разнообразни, нали, те имат бомбардировачи, имат подводни лодки, нали, ракетоносители, имат фактически ракети, нали. Руснаците обаче имат пък превъзходство в това, че те имат новите детска ракети, свръхзвуковите, които са вече на въоръжение, нали, хиперзвуковите, извинявам се, не свръхзвуковите, хиперзвуковите, които са вече на въоръжение, плюс имат едно такова оръжие като Посейдон, т.е. това атомното торпедо, което да речем, нали, с огромна мощ и може да причини цунами, детска казва, което да просто детска да навлезе навътре, детска казва, в сушата и да унищожи сумата неща, т.е. практически цялото крайбрежие на щатите, но истинската сила на щатите се нарича долар. Както приказката руската за Кащей безсмъртни, който значи неговата смърт била на върха на една игла, тази игла била в едно яйце, това яйце било там някъде в планината, в една къщичка и знаете Иванушка Дурачок, за да го унищожи, значи трябва да унищожи яйцето. Трябва да кажем, че това е. Това е яйцето, дето се казва иглата. Това е долара. И тази мощ на щатите започва къде? Бретън-Удските споразумения, където фактически на практика се прекратява златния стандарт и фактически долара, който при това обаче се обещава, че той значи един долар може да бъде обменен за еди колко си унци там злато, значи той фактически гарантира, че фактически златния стандарт, чрез долара се гарантира златния стандарт и на практика той става основната резервна валута в света, именно американския долар. Цялата тая работа продължава до 71-а година. Знаете още тогава в края на 60-те години. Французите имат една позитивна търговия, позитивен баланс, профицит в търговията с щатите. Де Гол решава да натовари един самолет с долари, праща го в Нью-Йорк и казва, искам също тия долари да получа злато. Американците хъката мъката, но няма как. Праща му златото, но тогава 71-а година, Никсън шок. Американски президент Никсън обявява, че се свърши вече с едота обмена на долари срещу злато. И от тук нататъка щатите започнаха да печатат долари. Днеска те ги печатат и в книжен вид, и в електронен вид. Ето даже се говори да речем, че имаме инфлация, всички обвиняват за инфлацията, военния конфликт в Украина, но истинската инфлация дойде от другаде. В рамките на COVID американците напечатаха 53% от съществуващите до тогава, дето се казва, долари в обращение. Огромно количество долари. Оттам дойде фактически тази инфлация. Също направиха горе-долу, дето се казва, и Европейската централна банка, и Ничигин, т.е. Японската банка, печатаха, от тук идва инфлацията фактически. Ето тук, нека да видим, може ли тук да видим така наречен US Debt Clock. Това е един американски сайт, който показва във всеки един момент, ето виждате, във всеки един момент какво става с американския долар. Ето това е National Debt, т.е. това е федералният дълг фактически на щатите. 31 трилиона 296 милиарда долара са това. Ето виждате. И се увеличава всяка секунда. Това показва как се увеличава. Това е федералният дълг само. Но забележете. Дългът на всеки данъкоплатец е 247 000 долара. На един данъкоплатец. Но погледнете другата цифра. Това е брутен вътрешен продукт на щатите. Само 25 трилиона. Или съотношението дълг, брутен вътрешен продукт на щатите е 121%. Но това е само националният дълг. Нека да погледнем малко по-надолу. 93 трилиона на момент. 231 милиарда, 928 милиона и така нататък и цифрите тук фърчат пак нагоре. Това е total debt, общият дълг на щатите. Това си на частните. Това си на домакинствата, и на корпорациите, и на местните власти, и той е националният дълг. Тук е много интересно даже да погледнем други цифри, което е много важно да разберем какво представлява щатите. Иначе ние имаме така малко превратни представления за тази страна, ми се струва. Погледнете. Тук в този дълг влизат, например, вижте сега,
Това е дълга, дето се казва, на студентските заеми. Знаете, че той, който няма богат татко, дето се казва, или мама да даде пари за колеж и за университет, взима заем, дето се казва. Ето това е дълга само по заемите, по студентските заеми. На 1 трилион 759 милиарда. Тоест, колкото икономиката на Италия, горе-долу. Е дългът, да, само, дългът само на студентските заеми. Само на студентите. Което фактически на един студент дълга е 40 367 долара. Фактически, след това имате дълг по кредитните карти. Дълга по кредитните карти е 1 трилион 167 милиарда. При което погледнете, спестяваните на американците, колеги, на семейство, това е, нали, per family, 9492 долара. Тоест, ми се струва, че българските семейства имат повече спестени пари, отколкото американците. Тоест, американските семейства живеят на домакинствата им живеят на дълг. В този контекст, тогава каква е връзката с Атис? Да, сега ще обясня и с Атис, и с G20. Това е много важно. Но трябва да се разбере състоянието на американската икономика. Тоест, казвам по друг начин. Даже тук още няколко цифри ще покажа и с това ще свърша, деца, да не ви занимавам с тия цифри, но те са много интересни. В щатите, значи, 40 милиона са тези, които са под чертата на бедността. А 42 милиона получават food stamps, купони за храна. Но едновременно с това 22 милиона са милионерите в щатите. Милионерите в щатите. Разбирате, това е много интересна цифра също. И тук, къде се казва, за да завършим, колеги, средният доход на човек, на американец в щатите, колеги, това е фактически 36 000 долара. Това е средният доход. И само една цифра, която да сравним. Колко струва нов дом, средната цена на нов дом в щатите? 442 000 долара. Това е интересно. И само още две цифри ще ви кажа, за да свършим с тия неща. Това е фактически, това е така нареченият, каква част от дълга на щатите се държи от чужди страни? 7 трилиона 234 милиарда. От което търговският дефицит на щатите, т.е. те повече купуват, отколкото продават, е над 1 трилион 215 милиарда. А най-интересното е, търговският дефицит с Китай е 416 милиарда 993 милиона долара. Ето тия цифри очертават, така да се каже, картината на щатите. Това е много важно. И само още една картина, която е много важна, това е картината, нека така да кажем, на разходите за война. Значи, щатите разхождат 773 милиарда за война. Това е страната, която от всичките разходи за война, това е почти половината от всичките разходи за война. За въоръжение. И за базите. И за всичко това, което е свързано с войната. Това са щатите. Това е, дето се казва, тази страна. Която трябва да знаем какво представлява тази страна. Ето, Defense War, 771 милиарда долара. Това са разходите на щатите. Те са на трето място след медицинските разходи, които са 1 трилион 493 милиарда и след социалните разходи, които са 1 трилион и 233 милиарда и след това са вече военните разходи 731 милиарда. Така, защо ги говорим тези неща? Сега ще ви ги обясня и от тук срещата, да речем, е Байдън, нали? Може това, ако вече това да се премахне тази картина на US Debt Clock, на часовника на американския дълг. 2018 година, доколкото Китай беше най-големият държател на американски дълг, той разбира, че тая страна вече е в огромна дългова криза, която тя никога няма да плати. Тихо полека китайците почнаха да продават дълга. Т.е. те до тогава купуваха American Treasuries, т.е. ценни книжа американски, което даваше възможност за закупуването на тези книжа. Федералната резервна система, която е частна лавка, трябва да кажем, тя не е държавна, да печата американските долари. Фактически какво се получи тогава? Получи се един такъв много важен момент. Американците решиха да отговорят на удара. Къде да ударат? Да ударат по микроелектрониката на Китай. Тук няколко много важни момента, които трябва да разберем. Фактически, най-големите производители на така наречената високотехнологични чипове, 5 и 7 нанометра, това са тайванската TSMC, която над 60% произвежда, след това е Samsung, някъде към 20% и след това е Intel. Китай също е голям производител, но Китай произвежда по-нискотехнологични
по своите параметри чипове. Но високотехнологичните тези трите фирми, TSMC тайванската, Samsung корейската и Intel. Но още по-голяма е монополизацията в производство на литографските машини, чрез които се произвеждат тези чипове, висококласни. Тук вече монополизацията е абсолютно пълна. Над 68% от литографските машини се произвеждат само от една единствена фирма. ASML се нарича, холандска. Другите 32% се правят от две японски фирми, Nikon и Canon. Същата тази 2018 година американските власти се обръщат към ASML и към Nikon и Canon да се прекрати да се продават на Китай машини литографски. И нещо повече, да престанат да поддържат онези машини, които вече са им продали. И фактически Китай, който до тогава, честно казано, тогава той намали почти на половина производството си. И това производство, което е, така да се каже, вече на по-стара технология, 2018-та технологията. Тия новите технологии ги държат тези. Тоест Китай беше силно ударен. Имайте прич Китай, чиповете са в основата на така нареченото AI, Artificial Intelligence, изкуственият интелект. На всички от тези проекти, които за Китай имат огромно значение, където той искаше да бъде първенец. Тоест започна се технологичната война срещу Китай. Знаете, и във връзка с Huawei, 5G и така нататък, американците започнаха да нанасят страшни удари по Китай. Отговорът на Китай дойде кога? 14 октомври тази година. 14 октомври тази година Китай обяви: пускаме паназиатска цифрова валута, в която се включени 14 страни, включително японската иена. Валутата на 14 страни, включително японската иена. Тези страни, които са включени, правят 40% от световната търговия. Ако те заменят долар, който до сега 80% от световната търговия върви чрез долар. Това поддържа фактически долара. Още повече го поддържа това, че основни горивни, така да се каже, енергийни източници, като нефт и газ, може да ги купите, минавайки чрез долар. Имаше опити на няколко, така да се каже, безумци да продават нефт, например, Садам Хюсин срещу евро. Кадафи правеше опити там да въведе, деца казва, едни такива златни пари в Африка и така, така. Знаем как свърши. Даже нещо повече. 90-те години, забележете, Япония решава да си насъзде йенова зона, да не зависи, деца казват, американския долар. Удара беше жесток. Азиатската криза, 1997 година. От тогава насам Япония в стагнация. Япония в стагнация. И погледнете сега какво става. Ако тези 40% от световна търговия се правят чрез паназиатската цифрова валута, долара почва да си отива. Кашче е безсмертни, е ударен в яйцето, детска, където е иглата, където е неговата сила. Това американците не могат да позволят. И затова, така се каже, този удар беше отговор на какво? Усмивките на Байден при среща с Зимпин. И там явно има една договореност, нали, при което едните ще правят отстъпки, другите ще правят отстъпки. Какви ще бъдат, предстои да видим. Това са секретни разговори. От тук същата АТИС. Същата АТИС, която пак казвам, че тя е също инициирана, детска, от австралийците. Същата АТИС мина благоприятно. Деца казва дружба. Значи няма да имаме, ще съкрещаваме санкции и така нататък. Вчера фактически основният китайски вестник излезе с статия. Жанмин Жибао. Жанмин Жибао излезе с статия, в която статия се казва следното нещо. Че въпреки, че, нали, имахме определени, деца казва така, срещи, където имахме определени оговорки, щатите продължават с своята информационна пропагандна война срещу нас. Това не е честно. Сте са вече недоволни, защото щатите, нещо, което е договорено, явно не го изпълняват там на тази среща. Тоест ние се срещаме с, как да ви кажа, една много странна ситуация, когато фактически се води
търговско-финансова война. Тази търговско-финансова война фактически получи, т.е. американската атака срещу Китай получи един силен отговор. Правят се някакви договорки, но явно щатите не спазват напълно тези договорки. Професоре, в този контекст със сигурност не е случайност, че президентът Байдън не присъстваше на срещата АТИС. Да, да. Защото там вече беха направени договорките и може да се каза да се снижи равнището на присъствие на щатите. Както пък, знаете обратно да кажем, Путин не присъства на G20. Там се изпрати Лавров. Още повече, пък там имаше една такава приказка. Риши Сунак, знаете кой е Риши Сунак, новият премиер, министър на Великобритания, един милиардер между другото. Знаете кой е неговият цвет, т.е. неговият тъст, извинявам се, той е зет, фактически неговият тъст, един от най-богатите хора на Индия, силно приближен към сегашната политическа конфигурация, управляващата. Но, честно казано, Индия не тръгва така, се каже, нали, напълно по това, което иска Запада. За Индия е важно, тя цени какво? Индия цени много дружбата с Русия. Да, тя а не имаше и затопляне с Китай? По тая линия. Затоплянето, вижте, ние в момента ставаме свидетели на гигантска борба, която се води къде зад колисно, къде пред очите ни, за това какъв ще бъде света, еднополярен или многополярен. Не случайно, много страни, които по една или друга причина не споделят напълно, да речеме, ставащото в Украина и ролята на Русия там, но те не са против Русия, защото те знаят. Единствената страна, която може да им гарантира многополярен свят, това е преди всичко Русия. Да, Китай също е мощен, така нататък. Но Китай не е склонен да се казва, това не е Русия. Както е било при Втората световна война. Коя страна поеде, че казва, цялата тежест върху себе си? Все също пак германски фашисти. Китайците също поемат на другия агресор тежестта, на японския агресор. И Китай губи десетки милиони. Той губи, но там той поема тежестта, но все пак огромната тежест на разгрома ДЦК на тия сили. Това е червен дар. Ако се върнем към... Тя разгроми ДЦК, казва, тя разгроми тогава китаристите. Тя, между нас казвам, като влезе тогава в Североизточен Китай, в Манчжурия, буквално за една седмица ги разпредуши ни ДЦК до края. Ако се върнем към Азиатско-Тихоокеанското икономическо сътрудничество, всъщност тази инициатива няма ли някакви наченки, да ги кажем, на това, което е Европейски съюз за Европа, само че за Азия. Разбира се, това е пресилено, но да кажем на едно всеобхватно азиатско сътрудничество. Защото Китай много често говори за свободна търговия, за диалог, за такива доста различен подход, например, от Съединените щати, които залягат над сдържане, над... Определено, определено. Да. Но вижте, не, това не е Европейски съюз. Първо, тук влизат много различни страни. Форма на... Значи, както и в G20, тук влизат както развити, така и така наречените развиващи страни. Тук влизат както страни, които геополитически са за многополярен свят, така и влизат страни, които са за еднополярен свят. И най-малкото формално го поддържат еднополярния свят. При всичко щатите, естествено. И англосаксонските, тук и Австралия, и така нататък, и така нататък. Нали? Но ето щатите не участваха този път. Не участваха на високата среща, защото те вече смятат, че са решили нещата с G20. Разбирате ли? Mm-hmm. Тоест, това не е Европейския съюз. Европейския съюз, първо да речем, тя не е толкова формална. Имате предвид, че самият щаб на АТИС, той е в Сингапур и това са 55 човека, извинявам се. Къде е тая тежка европейска бюрокрация, която храни деца, казва, хиляди деца с големи заплати? Имах предвид по-скоро дали това може да стане база за по-всеобхватно азиатско, вътрешно азиатско сътрудничество и търговия. Не, защото вътре са свързани, има и щатите, има и страни от Латинска Америка и така на така. Що се отнася до чисто азиатското, това е така наречено RCEP. От английското Regional Comprehensive Economic Cooperation. Ето, това е вече чисто азиатско. Да, за което регионалното, всеобхватно, економическо сътрудничество. Ето, това е вече чисто азиатско. То е инициирано от Китай и там се участва, защото имат изгода от Китай, който вече е най-големият търговец, така се каже, в региона. В момента Китай държи 30% от световната търговия, но основните му, така се каже, контрагенти в търговията, това са при всичко азиатските страни.
Той е най-големият контрагент на Япония като търговия, на Тайван, на Южна Корея, на всичките тия, дето казва, страни. На второ място беше на Китай, затова виждате толкова голям. Тоест на щатите, извинявам се, след Канада. Професор, а вярно ли, защото някои западни и източни медии също писаха, че и G20, и особено АТИС срещите са показали, че много държави в, и в Тихоокеанския район, и в Азия гледат все повече на Китай като на едва ли не световен лидер и като на страната, от която зависи и взаимоизгодното сътрудничество, и развитието на търговията, и въобще взаимосвързаността между държавите и всичко това. Точно така. Защото имате предвид, че имаше даже една карикатура в Global Times, китайското Global Times, което изразява мнението на официалните кръгове, една карикатура, където са събрали АТИС и щатите държат една табелка, sanctions, санкции, а другите викат търговия, държат табелки, търговия и сътрудничество. Ето, виждате ли разликата? Тоест, тук имаме два различни подхода. Абсолютно различни подхода. Към абсолютно ситуацията в... Щатите с тия санкции, фактически удри на себе си в крака, стреля в крака си. Той налага, дето се казва, затваряне фактически на икономиките. Както залага сега тук на Европейски съюз. Той се затвори Европейски съюз спрямо, извинявам се, основна сила, която го правеше конкурента. Та основна сила се нарича Русия. А между другото, някои европейски защото страни са... Защото гъста, дето се казва, да правеше германската икономика конкурентна. Ефтината руска газ и ефтиното френско електричество. А някои европейски страни, като например мисля Литва, се затвориха за световната сила Китай. Ми затвориха се и ще страда до тая работа. Те въобще се затвориха и те са обречени, както и нашата страна, са на постепенно отмиране. Та връщайки се към АТИС, каква очаквате от тук насетне да е ролята на Китай в Азиатско-Тихоокеанския район и очаквате ли този формат на диалог да бъде все по-фокусиран върху китайското развитие и китайските инициативи както в Азия, така и в Азиатско-Тихоокеанския район? Пак, както ви казах, АТИС е все пак така, дето се казва, двуформатна работа. Нали? Mm-hmm. Там се имат и западните страни, така да се кажа, щатите там присъстват. По-скоро РСЕП е тая площадка, върху която, дето се казва, Китай ще развива своето сътрудничество с Азия. Това е основната площадка. А той няма да се откаже от АТИС, естествено. Но, както има ШОС, който пък е политическо и даже бих казал военно-политическо сътрудничество, където основната роля все пак е и Китай, и Русия. Тук те са важните, защото, пример да кажем, по отношение на това военно-политическо сътрудничество, да кажем, Русия има добри отношения с Индия, поддържа деца, даже да имаш случай, където Русия прави, деца казва, от една страна военни учения с Индия, от друга страна прави военни учения с Пакистан. Отделно. Нали? А най-вече прати военни учения с Китай съвместно. Така че, вижте, да, трябва да кажем, че фактически днеска Китай почва, да се казва, пак да навлиза. Той, знаете, че имаше локдаун там във връзка с неговата политика на нулева толерантност по отношение на COVID. Той почва, да се казва, да се освобождава икономиката му, пак да тръгва, да се казва, в действие. Още повече, че той беше натрупал покрай този локдаун, беше натрупал газови запаси, които даже беше почнал да продава на Западна Европа, нали? Но сега, дето сега, прекрати тая продажба, тъй като той сега този газ има бъжден нужда на самият него. Защото икономиката почва да се възстановява и да работи. Тоест, световната работилница почва, дето се казва, пак да работи на пълна сила. Благодаря ви много за анализа и ще продължим във втората част с други теми, касащи да. Световния геополитически. Това, с което ще завърша, че в крайна сметка ние наблюдаваме именно този процес. Всичко това се извършва на фона на борбата за това. Еднополярен или многополярен ще бъде света. Благодаря ви. Благодаря също.